Добър вечер, уважаеми зрители на Телевизия Европа. Добър вечер на нашите слушатели на Радио Европа, новините сега, 105.6 за София. Добър вечер на нашите зрители в Северна Македония. Аз съм Георги Харизанов, а вие сте с седмичното политическо предаване Реакция, копродукция на Телевизия Европа и Институт за дясна политика. Ето и темите в днешния брой. Тази вечер в предаването Реакция очаквайте обзор на политическия сезон. Какво се случи през изминалите месеци? От избори към избори. Ще има ли затишие пред буря? Кои бяха най-запомнящите се моменти в политиката? Кои скандали нанесоха най-много щети? По тези и още много други въпроси след секунди в предаването Реакция. Започва днешното ни издание. В началото, тъй като днешния формат на предаването и моите гости събеседници, всички те са и медийни хора, и хора, които познават добре политиката. Няма да навлизаме в детайлно представяне. Днес наши събеседници са господин Димитър Бочев, господин Михаил Кръстев, Димитър Джангозов и Николай Обаков. В началото на предаването, позволете ви да поднеса своите съболезнования към семейството и близките на господин Алекс Алексиев, който днес ни е пусна. Човек, чието текстове четях с огромно удоволствие и интерес, чието интервюта гледах с огромно удоволствие и интерес, изключителен познавач на Съединените американски щати, на политическите процеси там, човек, който много добре разбираше глобалната политика, специалист и по темите на Близкия изток и на исляма, нещо, което мен специално много ме интересуваше в неговите текстове, когато обръщаше, разбира се, внимание на темата. Освен това, човек с дългогодишна история и с много голям принос към свободното слово у нас, към изграждането на демокрацията, на демократичните ценности, нещо, което е и негова семейна история. Не знам, не бих казал радвам се, но случаят е такъв, че господин Димитър Бочев е днес с нас, дългогодишен съратник, колега и приятел на господин Алекс Алексиев. Какво е първото, което ви идва на ум, когато се сетите за Алекс? Аз бих го обозначил с думите на Роберт Музил като княз на духа. Той беше човек от изключителен интелектуален, от изключителен духовен, от изключителен екзистенциален формат. Още като дете Алекс в невръстна възраст изпитва и живява на собствената си кожа и меда и жилото на комунизма. Баща му е Райко Алексиев, убит от злодеите на Държавна сигурност. Всичко това прогонва, това е, разбира се, трагедия за семейството, прогонва Алекс в чужбина. След много премежда и опасности той успява да емигрира в Съединените щати, където си пробива път в един от най-трудните браншове. Той става политически анализатор. И един много търсен политически анализатор на Запад. При това е един себе създал се, себе направил се човек. Без ментори и менторства. Без ничии протекции. Само благодарение на собствен талант и собствени усилия. С неговата кончина света стана по-малко добър. Добрината ли е причината, господин Обаков, тезите, които господин Алексиев изказваше, да не стават повод да му се нахвърлят противниците на тези тези? Той беше един от хората, който предвиди избирането, да речем, на президента Тръмп, който винаги е държал по-умерена линия спрямо президента Тръмп. Да, Той го предвиди срещу всички прогнози. Срещу всички прогнози и в Съединени щати, официални и неофициални. Представете си какъв политически инстинкт има този човек. Но въпреки, че той винаги имал по-умерена позиция, за много политики подкрепяше президента Тръмп, това не стана повод хората, които критикуват Тръмп, които и в България са ужасно много, много голяма част от тях нямат никаква идея защо го критикуват. Но като че ли господин Алексиев приживе не концентрираше върху себе си тази злоба и този хейт, текстовете му се четяха винаги с внимание и дори и противниците на неговите тези не реагираха с острота, която по принцип свикнали да четем. Аз първо поднеса я съболезнованията на близките на Алекс. Аз имах честа да го познавам през последните 2 години лично.
Мисля, че противниците му, независимо от коя част на политическия спектър да бяха, те бяха твърде малки и с експертиза, която не може да се сравнява по никакъв начин с неговата, и той не можеше да бъде по никакъв начин обвинен или очернен от противниците, защото при него, както каза господин Бочев, всичко беше напълно ясно, чисто, и той беше действително един от малко самосъздали се хора и може би един от последните български аристократи. Важна ли е личността, когато се защитава определена теза? Защото вие говорите за личността, а дори тезите, които той защитаваше, не бяха толкова атакувани. Хората се опитваха да вникват и да разбират това, което той им говори. Може би заради него е несъмнен авторитет, но както и вие сам казахте, често се случва така, че хората почти не четат тезата. Казват, този ли го е казал? Аз да ви кажа той какъв е. И се започва моментално с личната атака, без фактологията да има никакво значение. Въпреки че тезите, разбира се, са важни, аз смятам, че особено днес, в днешното време, когато всякакви анонимни сайтчета или псевдоними разпространяват и новини, и анализи, без да смеят да се подпишат под тях, аз мисля, че личността сега е по-важна от всичко друго, защото това са хора, които застават с името си, с лицето си, зад определени ни тези. Означава ли днешния ден, господин Бочев, и реакциите от това злощастно събитие, че лека по лека като че ли започваме да се обединяваме в уважението си към авторитетите, тъй като българин е човек, който с огромна лекота и с страхотно настървение отрича авторитетите. Отрича по-умния, по-успелия, този, който е признат извън границите на България, който сам е успял, сам се е създал, който е постигнал нещо. Ние сме царе в отричането на авторитетите. Днес, за мое щастие, може би само с такива хора контактувам, не съм свидетел на такова нещо. Не, това несъмнено е така, но това говори за нашата комплексарщина. И това е наистина дефект на народопсихологията ни. За всичко това разказва още Иван Хаджийски и в Бит и душевност на българския народ. И колкото и да не ми е мил и драг неговия марксизъм или залитанията му в тази посока, в това отношение той има право. Алекс, отново се връщам към неговия образ, беше над тези неща. Той беше мой брат по изгнанническа съдба, мой политически съмишленик, мой духовен родственик, и в началото на 90-те години, за известно време, беше мой директор в Радио Свободна Европа, където аз тогава водех културна програма на радиото. Контакти. И беше човек с замах, човек себе раздаваш се с една аристократична щедрост. Как намирате паралелите, господин Кръстев, към наши дни? Защото много хора казват, ето, ние трябва да продължим да се борим за свободата. Има ли общо въобще борбата за свободата и за свободата на словото с това, което е било едно време? Сега, в крайна сметка, всеки има трибуна, всеки може сам да си е медия, всеки има достъп до социални мрежи. Аз намирам за доста нахално прокарването на паралели с онези години, казвайки, че ние и днес трябва. Битката днес няма нищо общо с това, което е било тогава. Тие паралели са неоснователни и повърхностни. Преди всичко, аз също искам да изкажа съболезнования към близките и семейство на господин Алексиев, безспорно един авторитет. Споменахте трибуна, да, чрез своят авторитет той успя да даде трибуна на много млади хора, които успяха да прокарат наистина качествени анализи, качествени десни анализи, качествени анализи, които противостоят на това, което част от по-близките до комунистическия режим в България анализатори се опитваха да прокарват. Разбира се, времената, които се намираме в момента, по никакъв начин не биха могли да се сравнат с тези на както на комунизма, така и на ранния преход. Не може да се говори по никакъв начин за подобно ограничаване на свободата на словото, тъй като свободата на словото на практика в България, макар
да има класации с спорна методика, които да посочват, че то се влушава. Мистериозна не е спорна. Мистериозна е, въпреки че до голяма степен ние знаем как се осъществява тази... Аз поне не знам. Аз не познавам журналист, който попълва анкетна карта. Аз също не познавам, но може би нашият кръг на познанство е прекалено тесен и точно тези няколко човека, които участват активно в определението на тези анкети, просто не са сред нашите познати. Не бихме могли да говорим действително за такова ограничаване на свободата на словото, най-малкото, защото в момента, благодарение на технологиите, благодарение на технологичния напредък и благодарение на големият брой медии, много по-голям, отколкото е бил по тези времена, всеки има своята трибуна, той може да изрази своите анализи, своето виждане за новините, своята позиция. Това не е ограничено, напротив, това е гарантирано от българското законодателство, гарантирано от многобройни органи, които се грижат да няма цензура в рамките на България, тъй че със сигурност не може да сравним тези времена. Обидно е към авторитети като Алекс Алексиев да сравняваме това, срещу което той се е борил, с това, в което в момента ние действаме като медийна среда. Мисля, че трябва да оценим това, което е постигнато, благодарение именно на хора като господин Алексиев, да го оценим, да го заслужим и да продължаваме да работим за неговото развитие. Можеш ли в тези години, господин Бочев, да се говори въобще за медийна среда? Тук в България също, да, една официална комунистическа пропаганда, медийна среда. Не. Всички тия медии бяха фарс. Всички бяха реплики на работническо дело, на партийния... Трябва да избираш между Отечествен фронт и работническо дело, да, предлагаше медийната среда този. И думата ни става. Днес, каквите ограничения, идвайки в това студио, никой на нас не ни е направил някакви предписания, какво да говорим и как. И ние си говорим свободно, без да се страхуваме, че като излезем от тук, някой може да ни штракне белезниците и да ни поведе по етапите към Белене, откъдето връщане няма. Такива страхове аз нямам, не ги чета в очите и на моите събеседници. Господин Джангозов, западния свят като че ли се опитва да си създаде илюзията, че води тази битка, която хора като господин Бочев и господин Алексиев са водили преди 30-ти години. Създава се една истерия и една реакция обаче срещу съвременната десница. Започва отново да се лансират тези, че социализмът е секси. Между другото, слушах някакво безумие господин Облаков в любимия ми подкаст на Джо Роган. Беше си поканил един чернокож духовник американски, който каза, че ние трябва да благодарим на левите, на комунистите, на синдикатите за това, че уикенда съществува. Защото преди това хората са били карани да работят 7 дни седмицата. Аз не знам как работодателят може да ви кара да работите 7 дни, ако вие не искате. Така че, ако не знаете, ви уведомявам, че ние трябва да благодарим на социалисти, комунисти и синдикати за това, че съществува нещо наречено уикенд и че не работим 7 дни в седмица. И в момента работим. Уикенд. Не, аз ще се спестя. Аз работя, вие сте на гости. Добре. Аз ще се спестя благодарността. Да. Продължава да върви тази сюжетна линия, че на Запад имат проблем, видите ли, почти същия на този, който ние сме имали преди 30 години, тъй като ограничение на свободи, припадат, блокират кампуси, когато Шапиро ще ходи да изнася речи там. Защото хората си измислят някаква война, в които хора като господин Бочев и господин Алексиев са били реални участници. И то при положение, че е била на лице реална заплаха от ограничение на свобода, от отнемане на живота, от репресии върху теб, от репресии върху семейство. Защо западният свят сега си измисля този филм? Ами, малко е трудно да се каже, защото наистина изглежда абсурдно за един човек, който има минимални исторически познания, да вижда от тяхна страна как смятат левите идеи, марксизма за нещо, което не може да участва в репресивни действия. Хора, които въздигат левите идеи в култ, до някъде го отдавам на това, че голяма част от тези идеи идват от хора, които са с висше образование, млади, либерални, които не са запознати наистина с проблемите, които е имало в Източна Европа, например, и които продължава да има с налагането на комунизма. Това са хора, които
прилагат така наречените политики на идентичността, опитват се да легитимират забраната на езика на омразата. Например, разширява се приложното поле на езика на омразата и ако човек каже, че жените и мъжете не е необходимо да са 50-50% в определена индустрия, като да кажем IT. Или Европейската комисия. Да, или както сега новата председателка на Европейската комисия иска да са 50-50 мъже и жени там, защото иначе имало дискриминация срещу жените. Това граничи с малоумието. Да. Според мен не граничи, а се е сляво изцяло. Според мен това е свързано с факта, че голяма част от гражданския сектор, партии, неправителствени организации, които са се борили за да има по-малко расизъм, по-малко сексизъм, проблеми, които действително са били на лице в САЩ до преди 50-60 години. Но днес, ако приемем, че има равноправие, никой не ограничава жените да ходят в университети, там вече се отива към опит да се въздейства чрез на жените, чрез тяхно овластяване или empowerment, както се нарича. И то е свързан с ограничаване на други хора. Позитивна дискриминация, му казват. На квотен принцип. Да, на квотен. Ти ще изчакаш малко, за да влезе една жена, която няма същите качества, но заради това, че е жена, тя ще вземе позицията, ти малко ще поизчакаш. Между другото, искам да поздравя госпожа Адрина Марини за статите във вестник Сега. Феноменалната потия. Никога не бях вярвал, че ще прочита толкова тъп текст. Просто жестока история. Господин Бочев, дълги години вие тук се борите за свободата, каквато тогава я виждате на Запад. Mm-hmm. Сега от Запад идва вълна от левичарство, от квоти, от зелени политики, от въглеродни емисии, от не раждайте деца, защото планетата точно се задъхва. Точно така се получава за съжаление. Мислили ли сте някога, че ще трябва да противостоите на вълна от левичарство, идваща от Запада, към който се стремяхме едно време? И презумни ми е минавало. Но как да ви кажа, западните общества са скучни общества. Това са общества на постигнатите цели. Всички онези вековни, хилядолетни социални цели, като човешки права, граждански свободи, социално обезпечаване, всичко това там е реализирано. Всички тие цели, за които векове наред се е ляла романтична кръв по барикадите, вече са факт. И хората просто няма цели достойни за преследване. Няма за какво да воюват. Следователно трябва да се измислят някакво. Да, и така се стига до това дребнотемие. Аз ще позволя да не се съгласа напълно с това, че има все още авторитети. Не за последната ви теза. Аз мисля, че в момента не в България, но като цяло световен мащаб авторитетите се разпадат и никой няма доверие на това. На тях, като най-интересно е, че точно хората, които изповядват някакъв вид сциентизъм, решават да унищожават всички достижения на разума в момента и въобще на рационалното мислене, като по този начин унищожават въобще идеята за... деконструират е много по-точен термин. Въобще идеята за това, че има вярно и грешно, за това, че има някакъв универсален морал и така, мъж и жена, например. Това е вече съвсем изведен пример. Мисля, че Източна Европа и България, като в частност, отново ни последвахме историческата си съдба да страдаме, т.е. тъкмо се измъкнахме от един комунизъм и се натресохме в малко по-друг вид троцкизъм. Може би не мисля, че ще има каквото и да е добро развитие за бъдеще. България твърде малка, макар и здраво мислеща, както винаги, без да изпада в някакъв фанатизъм, за да повлияе на тези световни процеси. Аз ще си позволя да не се съглася с част от вашето твърдение, защото действително... Аз не го може, да. Действително авторитетите на Запад и поне тези авторитети, които в България сме свикнали да са такива, като например авторитетът на Демократическата партия в САЩ, той действително страда, действително се има реакция срещу него. Но, за съжаление, събитията в България и процесите следват една странна крива, в която
дали е странна или не е трудно да се каже все пак, но в която няколко години, може би едно десетилетие по-късно в България настъпват тези процеси, които, които са преминали в Западна Европа и в САЩ. Тоест това, че в тази ляво-либерална парадигма постепенно се унищожава в Западна Европа и в САЩ, поне има такива процеси и такива нови политици, нови говорители, които се появяват и я критикуват. Но не означава, че в България това нещо се случва. По-скоро може да очакваме, че и в България ще се появи такава реакция срещу ляво-либералното дясно, но може би... В България няма нужда от такава реакция като цяло, защото българският народ, както казах, никога не е бил фанатичен. Той е твърде здраво стъпил на земята, за да повярва в такива глупости в голямата си част. Въпросът е, че в Западна Европа и като цяло в западна цивилизация, политическата власт се повече се трансформира в чисто икономическа власт. И го виждаме, мисъл, най-прекият пример в България от последните дни е чумата по свинете. Беше внесено предложение, както знаете. То беше внесено от легитимно избран български кабинет, с легитимно избран на избори и беше блокирано от хора, които нямат skin in the game. Хората, на които дават предложения, правят политика, реално правят политика, без да носят отговорността след това. Но това не е само в България, не е само този случай. Но, за съжаление, това е подмяната на политическото. Според мен все още в България се обръща прекалено много внимание на такива хора, които нямат skin in the game, докато процесите, които наблюдаваме в Западна Европа и особено в САЩ, са именно в неглижиране на такъв тип хора. Така ли е? Защо, господин Бочев, тогава наблюдаваме възхода на зелените, след като човечеството вече, поради научния прогрес, поради това, че частният бизнес тегли непрекъснато напред с нови технологии, все по-чисти и ефективни производства, човечеството първо живее в по-чиста среда, второ произвежда много повече чиста енергия от, да речем, 90-те години, и трето, в Европа специално, вчера четох доклад, и то в лявото издание Economist, уважаеми яде зрители. Яде дори по-чисти храни. Да, яде по-чисти храни, безспорно. Вчера четах доклад в лявото издание Economist, че от 90-та година горския фонд в Европа е нараснал с площ с размерите на Португалия. И въпреки това, всеки следващ европейски парламент, на всеки следващи избори, в разглезените, безспорно, западни демокрации, зелените увеличават своето политическо присъствие, провеждайки политики като забрана на ядрената енергия, най-чистата и технологично развита възможна енергия, поради което в Германия тецовете думкат все по-усилено и се говори за енергийна бедност и цените на електроенергията врат нагоре. Коя е тази заплаха културна, която очевидно не се влияе, както и господин Обаков каза, от данните и от фактите, която тласка Запада в тази посока, към левичарство, към зелени политики и така нататък, при положение, че се вижда, че такъв проблем реално не съществува? Значи, аз имам един любим политик, който не е, отдавна не е между живите, Франц Йозеф Штраус. И той казва за зелени така. Те са като доматите. Отначало са зелени, после стават червени. Това е валидно за европейските зелени, и то във всички държави почти. Това е валидно и за нашите зелени. Аз неотдавна писах на тая тема, че нашите зелени воюват на барикадата в защита на мечки и боболечки, а не са казали една дума срещу Белине, и то не е принципно срещу ядрената енергия, защото този въпрос е много по-сложен, а за това, че Белине е една катастрофа. Чисто икономически. Един провал без капка шанс за икономическа ефективност, който ще ни завлече към дъното. В интерес на истината, зелените, които аз поне познавам и чета, са против Белене и често го казват, но всеки с най-различната си мотивация. Проблемът е, че на Запад зелените са против ядрената енергия, което тласкат държавите към изключително екзотични решения, които излизат много скъпо на данъкоплатците, но повече за политиката. Специално ще говорим в следващата част, а сега новините по телевизия Европа.